Здравейте, бютита! Днес съм ви подготвила само едно упражнение. Представете ли си, ще правите workout за лицето само с едно упражнение. Но то е абсолютен лифтинг на цялото лице. И знаете ли защо? Тук, ето точно тук и тук, това е мускул, който се нарича темпоралис. Този темпоралис, ако се релизва, ако се отпуска, той ще измени цялото ви лице. Но това упражнение, подгответе се, ще се прави 3 минути. Ще ви покажа колко е просто. Така, залепваме езика за горното непце и започваме по този начин да правим. Ето вижте, тук и тук притискаме. Да, едно гадно плюкане се получава, но нищо. Така, искам да ви кажа. Аз, за да направя 3 минути, си броя 3 пъти по 60 пъти. Точно тук и тук. Изпъвате нагоре. Просто изпъвате нагоре.